Se ja si di rosto, lo smashi, ma c'è un bel numero. Ma to je rogi, kvec, spomp, tbe. Ot, mave, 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 ot, ve. One flash. Ready, one. Vama, one, vama, prima, one. I have a Mincetta. Belia! Kako si narežil? Ej, ime Rška. Short. Vama poče. Short sam, ne mene. Baby dry. Short. To mi da AK, neko si AK pri mene. Šerer. Opor me trima, opor me trima. Xbox si na. Ovo še. Не, но кръсам. Аз ги кръта, бе. Ти си 9 кила си лисне, 7 да бъдам. Аз ги кръта, колко си... Вонга, бе. Вонга, пит, бе. Пърнем, ако му направим с това, бе, пънче. Пит. Пет, вонга, бе. Да, он си направо почук, гледам го едно пиздели си. Сад кринч, давай, давай, давай. Да, моля. Да, моля. Трима лонг, един ударен за 50. Друзи, един 3-7. Абе, не моли, бе! Мале, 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 мале. Стоя, не. Бъкна. Боже, мале. Леле. Не, бе. Мале, тропай да ще чуят. Боли ме колко, тя е много страда. Чорта! Чакай! Ай, ей, ще стави! Лузия, лузия! Че се сбъркаха, луче! И в друг съм! Ей, Лане! Вървам, да. Моето ваншот в глад, нали знаеш? А той верно не мисля, докато ходим е оцели, бе, брат! Е, така, чакаш го, той ти дой! Е, така и то! Я запорих CS, он си вен. Дама лонг, дама лонг. Ти ми плащаш аккаунта, брат, ви гледах. Точно тогава те гледах. Плащаш ми аккаунт и... Не, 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 не. Пари, пари, пари. Не! Начинавата. Мит според мен. Знати. Ляво. Привет, ясно. Не, не, то е. Аз не съм виждал, че е. Го. Пак пусна лонга. Тагнете в глад. Леле, леле. Леле, леле, леле. Димитри, дай с пистолета малко, бе. Димитри, дай го, брат. Не. Шо, напрехте, бе. Изсвали му пистолет. Не мога да изсвали, отивам за него. Добре, не го ли видя, бе? Мяме, не една много брутална.
Е, бати, пичовете. А инчо това? Това е напред мина. Уа! О, така голяма вера. Не се ебал! Колко прави, бам? Флаш. Флаш. Още един на малко. If you wanna win, kick this fucking cockroach, he's giving him. Ма брат, где ми баха майката, човек? Два молотова, две гранати, един смок. Наши шорт. О, през смока го взех, през смока го взех. Един куна, вон брос. Кугас. Брат, не, сега бъкса на бе. Бомба бе. Бомби. А, бе му ръчка, понимаете. О, флашка. Лево. Добре. Ай, боже, брат, точно е. Майн диша, бе. Що съм маз, бе? Не си, бе. Не се усети. Как му се прицели? Легендата. И ще ти кажа, не си, бе. Оде Винкила го убиха. Фул флашно ти. Вие ме почнахте мене. Сайд. Добре, а. Долу и шорт, долу и шорт. Шорт, шорт, шорт беше последни. Шорт ли? Нинджа, лиф, смок. С бокса. Да, да, тука. Я патроен. Виж, 40. Не, до кола. Смонг има още един. Според мен. Още. А, не, бомба имам, дали? Два монг. Това е.
One tap. Видя ли, тоя флашната ми би стреля, видя ли? Гледай и трупа щита, бе, момче, гледай. На гълчето има един на лонга. Още ли? То ме знае как прифар. Сейф, сейф, мен, сейф! What the fuck, you die, man? I die, man. Давай! Я лидахой, короче.